Здравейте, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашия имейл. Крум Крумов моли да направим един видеоматериал за кариерата на Фернандо Алонсо и пита за мнението относно нейното развитие през годините. Относно това дали можем да направим някакво видео с кадри от самото движение на Фернандо през годините, си мисля, че е малко по-сложен въпрос. Ще сложим снимки върху това видео, защото правата са малко твърде комплицирани в огромна част от представянето на каквато идея дейност във Формула 1 през годините. Що се отнася до самата кариера на Фернандо Алонсо, аз честно казано не мисля, че тя беше толкова неуспешна, както много голяма част от анализаторите по света я окачествяват от гледна точка на това, че спечели само две световни титли. Да, спечели две световни титли, но в продължение на много години Алонсо беше в центъра на вниманието, бореше се за спечелване на още поне три световни шампионата и то беше много близо до спечелването им. В крайна сметка, в огромна степен, според мен, нямаше добрия шанс да спечели поне един от тези шампионати, в които се бореше до самия край. Аз съвсем не споделям мнението, че той не е бил достатъчно ангажиран към отборите, с които е работил. Напротив, мисля си, че в огромна степен и в годините в Макларен, за годините в Рено изобщо не искам да споменавам, и в годините в Ферари, и в Макларен, той работеше изключително добре с огромна част от екипа, който беше особено пряко свързан с него. Мисля си, че просто в много малка степен нещата щяха да изглеждат много различни за него, ако имаше действително малко по-добър шанс в част от сезоните, от шампионатите, тъй като тогава щеше резултата да е различен и голяма част от тези, как да кажа, тиражирани такива едни много, много широко разпространени, особено от страна на хора, които не успяха дори да привлекат Алонсо, като Кристиан Хорне, че отбора не работил добре и тези неща съвсем не са коректни. Що се отнася до това, че много хора пък го критикуваха през годините за направения избор в работата с отделни екипи, че е попадал в отбори в не най-добрия етап от тяхното развитие, също си мисля, че не е съвсем вярна и тази теза. Напротив, мисля, че Алонсо правеше най-логичните избори в кариерата си, къде да премине и да продължи своето участие. Да, не постигна успеха, който се надяваше, който можеше да постигне, който всички смятат, че би трябвало да постигне с таланта, който имаше, но как да не премине от Рено в Макларен? Макларен бяха далеч по-голям, по-силен, по-добре организиран отбор, отколкото Рено, където да, атмосферата, цялото внимание беше насочено към него и така нататък, но Макларен бяха изключителна величина в периода, в който той отиде да се състезава за тях и то като световен шампион. Шанса да спечели титлата беше огромен, просто развитието на събитията беше в посока, която не донесе успех, крайна сметка, и на самия отбор. След това преминаването му в Рено, вместо в Red Bull, както така мнозина смятаха, че би трябвало да направи, както хора от Red Bull са казвали на мен, ако той беше дошъл при нас, щеше да има 7 титли, 6 титли или нещо подобно. В крайна сметка, Ферари през 2008-2009 година бяха един също много стабилен, много силен отбор, който даваше абсолютно прецизната информация към него, към неговия екип, че 2010-2011 година ще бъдат отново в битката за титлата, което се случи. Той навакса огромно изоставане през 2010 година. Просто тази грешка в стратегията, тя не беше и негова, не беше свързана с работата му с механиците, доведе до загубата на титлата през 2010-та. Те, че в същото време, като си спомня какво беше Red Bull, Red Bull всички много харесваха в падока, когато те се появиха в този период 2007-2008-2009 година.
Те бяха място, на което хората се събираха, но никой не смяташе, че те ще бъдат онази сила, която Red Bull стана между 2010 и 2014 година. Да, New E беше при тях, New E имаше свободата да твори и да работи добре, но в крайна сметка, кой можеше да предположи, че пък в някаква степен Ферари няма да успеят, примерно през 2012 година, до такава степен да развият автомобила си в втората половина на сезона, защото това беше също едно неочаквано развитие. Така че си мисля, че гледна точка на това, което той направи като стъпки в кариерата си, трудно можеше да се намери по-логичен начин, по който той да е развие. Отиването, примерно, в Red Bull би било риск, да, би му донесло по-големи успехи, но в крайна сметка той е изключително, независимо, че испанец, Алонсо винаги ме е впечатлявал с това, че е изключително хладнокръвен и на пистата, и извън нея. Просто човек, който, как да кажа, който имаше германско поведение много повече, отколкото част от германските пилоти. Дори Михаел Шумахер понякога беше по-емоционален, отколкото Фернандо Алонсо, което е много странно, но е факт. И след това преминаването му в Макларен, в ерата, в която те сключиха договора с Хонда, също имаше своето обяснение, тъй като вече пътя към Ферари беше затворен. Те стигнаха до конфликт. В крайна сметка той нямаше възможността изобщо да остане в Ферари, независимо, че си мислеше, Хамилтън беше абсолютно прав наскоро, като каза, Алонсо си мислеше, че държи всички карти в ръцете си, но това съвършено не беше вярно. В един момент просто Маркьоне вече беше се договорил с Фетел. И опцията Макларен-Хонда беше възможно най-добрата от гледна точка на една перспектива 3-4 години, защото никой не очакваше, че Макларен и Хонда ще катастрофират по този начин, по който реално събитията се случиха. Така че Фернандо си мисля, че независимо от оставането с две титли, ще остане винаги в историята на Формула 1, ще остане в страшно много фенове като най-добрия пилот на настоящата епоха, независимо, че остава само с две световни титли. Факт е, че голяма част от медиите в света също отделиха такова голямо внимание върху неговото напускане на Формула 1. Начинът, по който Формула 1 се раздели с него, също за мен беше шокиращ и малко странен, защото в крайна сметка на фона на 32-те му победи и две световни титли, начинът, по който Алонсо слезе от автомобила в Абу Даби, също беше шокиращ. И всичко, което бяха организирали Liberty Media, говори за това, че те много ясно си даваха сметка какво е мястото на Алонсо изобщо в Формула 1. Много дълго време Чейз Кери още от пролета се опитваше да го остави в Формула 1, но при положение, че нямаше как това да се случи в някои от големите отбори. Според мен, на възрастта, на която се намира Фернандо Алонсо, направи отново едно съвсем логично и правилно решение да си тръгне, защото няма смисъл да стои на 10-то, 12-то, 6-то или 8-то място в Формула 1. Така че кариерата му със сигурност ще бъде дълги, дълги години, обект на страшно много коментари, на анализи. За съжаление, той отложи издаването на своята биографична книга. Тя трябваше да излезе сега и най-късно в началото на 2019 година. Предполагам, че ще издаде биографията си чак след като приключи напълно кариерата си, което вероятно ще се случи след 3-4 години. Да видим още колко ще се опитва да спечели Индианаполис или Люман отново, или Дайтона. Просто пред него има много състезания, много възможности и след това ще бъде любопитен начинът, по който ще разкаже част от точно тези събития, за които най-много се говори и се коментира през годините неговата кариера. Мисля си, че тя много прилича на кариерата на Емерсон Фитипалди, който в най-младите си години беше на върха. Той стана най-младия световен шампион през 72-та година с Лотус, после 74-та с Макларен. След това отиде при брат си в Копър Шугър в бразилски отбор. Мисля, че най-силното му представяне беше 78-ма година в Бразилия, където завърши втори. И в крайна сметка до ден днешен Фитипалди остава синоним на един от най-големите пилоти в Формула 1. Нищо, че в крайна сметка е само с две световни титли. Тъй, че много-много ще се говори за Алонсо и в бъдеще. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.